Добър вечер на всички, уважаеми дами и господа. Казвам се Апостол Апостолов. Имам удоволствието да ви приветствам на поредната среща от този характер, организирана от Работилница за бъдещето в България. Съответно приветствам ви с добре дошли от името на Работилница за бъдещето в България и от господин Иван Станчев, който е патрон на тези срещи. Тази вечер сме се събрали с задачата да чуем една презентация, която е от нашия гост, посланника на Германия, Бертлет Лингеман. След малко ще му дам думата. С превода ще ни помага Радул Ковачев. Предлагам да приемем следния формат на презентация. Около 30-40 минути ще има възможност господин посланника да направи своето изложение. По темата, която условно сме нарекли бъдещето на взаимоотношенията между България и Германия, след което, разбира се, вие ще имате възможност в рамките на 20-30 минути да зададете своите въпроси, ако има такива, към господин посланник. Преди да дам думата на господин Лингеман, искам да поканя господин Иван Станчев съвсем за няколко думи да направи приветствие на всички нас. Господин Станчев. Добър вечер. Guten Abend. Sprechen Sie Deutsch später oder Englisch? English. English. Това говорим добър преводач тук да го. Значи вие и ще разберете всичко и превода. Няма нужда сега да започна с немски, ако слава Богу, ще втори език. Искам само да кажа, че много се радвам, че Него Величество, господин посланника, тук днес. За нас това е привилегия, за вас е много важно. И съм много далеч за нашето сърце, което е много дълго, далеч в центъра на България, Варна и също център. И там Варна. Das ist sehr froh, dass Sie da sind. Und für uns Damen ist nicht der zentrische Jahr, weil das am anderen Ende, weil wir hoffen, dass es mit Ihrer Hilfe wir weitergehen. Ja? Vielen Dank. Danke. Много добре, такива хора ще могат да развием нашия визия, Варна и възможността на много. Много се радвам, че да говоря. Браво на вас. Ambassador Stanchev, dear Mrs. Ivanova, dear guests, ladies and gentlemen, first of all, let me thank you for the invitation to be your guest tonight and to speak at today's Future Workshop Bulgaria. For me it's a great pleasure to be here with you, and it's a great pleasure to come to Varna. Being ambassador to Bulgaria for me means that I should see as much of the country as possible. Уважаеми господин Станчев, уважаема госпожа Иванова, гости, дами и господа. Първо, позволете ми да ви благодаря за поканата да бъда днес тук на тази среща на Работилница бъдеще за България. За мен е голямо удоволствие да бъда тук след вас. За мен също така е голяма възможност да науча повече за красивия град Варна и за района и областта, тъй като той е много популярен сред туристите в Германия. Аз, бидейки посланник в България на Германия, целта ми е да науча колкото се може повече за страната и за нейните градове и хора. So the topic of today's lecture for me is a bit difficult because to talk about the future as a modest human being is a bit tricky. So what I'm going to do is to analyze the present
maybe a bit of the past, and then to look at the potential of our bilateral relations. И така, темата на днешната ни среща, бидейки бъдещето на отношенията между България и Германия, е твърде трудна и твърде провокативна, дори и за мен. И затова ще си позволя да говоря за настоящата ситуация в момента и за предизвикателствата, която тя представя пред нашите две държави. Coming to Varna for me is a great opportunity to learn more about the beautiful city of Varna and the region, which is very popular, not only among tourist groups from Germany. За мен е голяма възможност да науча повече за целия град Варна, като го посетя, тъй като той е популярен не само сред туристите от Германия. By the way, more than 600,000 Germans visit Bulgaria every year, but for the most of them, they spend their holidays at Bulgaria's Black Sea coast, and they have been among the largest tourist groups in your region year by year. Между другото, повече от 600 000 германци посещават вашата страна всяка година и повечето от тях прекарват своята почивка и ваканция на Черноморското крайбрежие. И те са сред най-големите туристически групи във вашия район и област всяка година. So Varna is important to us, also from my point of view. Затова Варна е важна за нас дори от маркетингова и туристическа гледна точка. German-Bulgarian relations go a long way. They exist for more than a century, which result in a broad partnership in the political, economical and cultural fields. Германско-българските отношения датират много отдавна. Те съществуват повече от век, което води до широко партньорство в политическата, икономическата и културната област. On a bilateral basis, this close relationship between our countries is underlined by regular meetings and numerous visits of high-ranking political leaders, be it in Brussels, be it in our respective countries. На двустранна основа нашите близки връзки между двете държави са подчертани от редовните срещи и множество визити на високо политическо ниво и лидери, както в Брюксел, така и в нашите две държави. There's a continuous political dialogue on all levels among members of government, members of parliament, as well as on regional level in the framework of reciprocal visits. Има непрекъснат политически диалог на всички нива между различни членове на правителство, членовете на парламентите ни, както и на регионално равнище в рамките на реципрочни визити. In this context, I'm also thinking of the close relationship which exists between Bulgaria and, for example, Bavaria, as well as Baden-Württemberg, for example, in the framework of the Danube Regional Cooperation. В този контекст аз постоянно мисля за близките връзки, които съществуват между България и Бавария, както например и между България и Баден-Вюртемберг, в рамките на сътрудничество регионалното под Дунав. An area of great importance to both our countries is the economic cooperation. От голямо значение за нашите две държави, разбира се, и икономическото сътрудничество. In economic terms, Germany is Bulgaria's largest trading partners. The figures for bilateral trade exchange 2015 are expected to be around 6 billion euro, with a more or less equal trade balance. От икономическа гледна точка Германия е най-големият търговски партньор на България. Цифрите и числата за двустранните търговски обмени през 2015 година се очакват да бъдат около 6 милиарда евро, което повече или по-малко е равнопоставен търговски баланс. According to the German-Bulgarian Chamber of Industry and Commerce, about 5,000 German companies have active business relations with Bulgaria. Според Германско-българската търговско-промишлена палата, около 5000 германски компании и фирми имат активен бизнес и бизнес връзки с България. According to a survey of the German-Bulgarian Chamber of Industry and Commerce, 88% of companies which took part in the survey showed themselves satisfied with their business in Bulgaria, and this is good news. Според едно проучване на Германско-българската търговско-промишлена палата, около 88% от фирмите, които са участвали в това проучване, са
казали, че са доволни от своя бизнес в България, а това е и новината. And there's even more potential to the German-Bulgarian business relations. Има още повече потенциал за развитие на германско-българските бизнес и икономически отношения. But, and there is a but, there are also factors preventing to make full use of the growth potential for German-Bulgarian business relations. Но, за съжаление, винаги именно но, има също така и фактори, които предотвратяват пълното използване на растежа, нарастването на потенциала между германско-българските бизнес отношения. An important factor for investors are the rule of law and a reliable judicial system. Важен фактор за инвеститорите е върховенството на закона и надеждна съдебна система. Furthermore, there's an increasing lack of well-educated and qualified young people to be employed by foreign investors. Освен това, има все по-нарастваща липса на добре образовани и квалифицирани млади хора, които да бъдат наемани от чуждестранните инвеститори. For this reason, German companies are involved in the professional education of young people in the framework of what we call in Germany a dual vocational system. Поради тази причина германските компании са включени в професионалното обучение на млади хора в рамките на това, което ние в Германия наричаме двойна образователна система. I'm very well aware that it is a difficult task to establish such a system and practice in another country. Аз съм много наясно, че е изключително трудно да се изгради такава система на практика в друга държава. In Germany, we have hundreds of years of tradition with this kind of professional education. And we have a traditionally well-established cooperation between the state and business organizations in the area of vocational training, which cannot be copied overnight elsewhere. В Германия ние имаме стотици години традиция в това професионално обучение и имаме традиционно добре изградено сътрудничество между държавата и бизнес организациите в областта на професионалното обучение, което не може просто да бъде копирано на друго място. And I think this is also a topic of high relevance also for the region here in Varna. Аз мисля, че това е тема, която е от голямо значение и за областта на Варна. Personally, I'm convinced that one of the reasons for Germany's economic success story is our way of vocational training, and we are willing to help here. Лично аз съм убеден, че една от причините за успешната икономическа история на Германия е нашия начин да провеждаме това професионално обучение и ние желаем да ви помогнем. Another proof for excellent bilateral relations between our countries are the more than 150 partnerships between Bulgarian and German universities. Друго доказателство за отличните двустранни отношения между нашите две страни са повечето от 150 партньорства, изградени между български и германски университети. I only learned today that now about 500 students from Germany are here to study medicine in Varna. Току-що днес научих, че около 500 германски студенти има, които учат медицина във Варна в момента. On the other hand, I've been very impressed by the young students from the Technical University in Sofia, to whom I had the honor to present their certificates last year. От друга страна, аз съм силно впечатлен от младите студенти от Техническия университет в София, на които имах честта да връча техните дипломи и сертификати. They were all fluent in German and had studied in Germany as well as in Bulgaria. Те всички говорят свободно немски и са учили в Германия, както и в България. And I'm convinced that they are bridge builders for the relations between our countries. И аз съм дълбоко убеден, че те са мостовете. Те могат да изградят мостовете на сътрудничество между нашите две държави. Overall, I'm happy to see the important role German as a foreign language plays in the Bulgarian educational system. Като обобщение, аз съм щастлив да отбележа важната роля, която немски език като чужд език играе в българската образователна система. In 34 schools, pupils can accomplish a German language diploma. В 34 училища учениците могат да завършат
с диплома и по немски език. And in Sofia, in 2 schools, pupils even can achieve the German Abitur. А в 2 училища в София студентите, учениците могат да получат и германски абитур. Абитуриенти. One fact I want to mention also, Bulgarian students in Germany belong to the largest group of foreign students in my country. И не на последно място, българските студенти са най-голямата група от чуждестранни студенти в моята държава. So all those young people are assets for our bilateral relations. Тоест, искам да кажа, че всички тези млади хора са нашия актив за двустранните отношения. But when talking about bilateral relations to an EU partner as a German diplomat, I also need and want to mention the EU. Когато говоря за двустранни отношения, аз като германски дипломат трябва да спомена и за Европейския съюз. When I talked about criteria for investors, for foreign investors here to invest in Bulgaria, I did not mention one very important fact, the fact that Bulgaria is a member of the EU. Когато споменах за важните критерии, които стоят пред инвеститорите, чуждестранните в България, не споменах един много важен фактор, а именно, че България е член на Европейския съюз. This is an enormous advantage. Това е огромно предимство. For my generation, who grew up after the end of the Second World War, the EU is more than just a common market. За моето поколение, което е израснало след края на Втората световна война, Европейския съюз е повече от един общ пазар. Of course, open borders and the common market laid the ground for the economic success story of the European Union. Разбира се, отворените граници и общия пазар поставиха фундамента на икономическата успешна история на Европейския съюз. But there's one other very important aspect I want to underline here. Но има още един много важен аспект, който бих искал да подчертая тук. Especially to the young people here in this room who take the EU for granted and where we are for granted. Особено за младите хора, които присъстват в момента в залата и които може би приемат Европейския съюз като гаранция, така от само себе си дошла. The European Union has been a unique success as a peace project for Europe. А именно искам да кажа, че Европейския съюз е уникален успех като мирен проект за Европа, проект на мира. Today, the European Union is facing great challenges. По-настоящем Европейския съюз е изправен пред големи предизвикателства. The refugee crisis demands the solidarity of EU member states vis-à-vis each other. Кризата с бежанците изисква солидарност от членовете на Европейския съюз визави един към друг. And I think we are all realists to see that there is no easy and quick fix solution for this issue. И ние като реалисти трябва да си признаем, че няма бързи и лесни решения за този проблем. Furthermore, we see the situation in Greece and the debate in the United Kingdom about its future role in the European Union. Освен това, ние виждаме ситуацията в Гърция и дебата, който върви в Великобритания относно бъдещата роля в тяхна роля в Европейския съюз. Having mentioned those challenges, I think one fact is for sure, no single EU country will be able to solve any of those challenges simply on its own. Това, което искам да подчертая като важен факт, който никой не може да отрече, е, че нито една държава членка на Европейския съюз не може да реши сама всички тези предизвикателства, които бе засегнат. And in the view of all those challenges, I would ask you one thing not to forget. We are a union of common values, such as the respect for human rights, the rule of law, freedom of movement. От гледна точка на тези предизвикателства ние не трябва да забравяме. Ние сме съюз на общи ценности, като уважение на човешките права, върховенство на закона и свобода на придвижването. And it's not enough to take those values for granted. We have to stand in for them, especially in times of challenges like today. Ние не бива да приемаме тези стойности, тези ценности като даденост.
Ние трябва да ги защитаваме, особено във времена на предизвикателства, какъвто е днешния момент. As I mentioned at the very beginning, for me traveling is more an opportunity to learn and to talk and to listen to others instead of giving a lecture. So I think I gave some foods for thought, and I'm willing now to discuss with you and to listen to you. I may not be able to give answers to all your questions, but at least I give it a try. Thank you for your attention. Както споменах, аз обичам да пътувам, да наблюдавам, да говоря, да слушам. Не ми е целта да ви изнасям лекции и да монополизирам днешното събитие. Ще се опитам да отговоря на вашите въпроси, може би няма да мога на всички, но ви благодаря за вашето внимание. Благодаря ви, посланник Мигаман. Уважаеми дами и господа, думата е ваша. След този обзор, който посланника направи и за бъдещето на България, и за нашите взаимоотношения, и за Европейския съюз, къде се намираме, къде отиваме. Сигурен съм, че имате въпроси, с които да се обърнете към него. Думата е ваша. Заповядайте. Благодаря за презентацията на посланника. Казвам се Младен Георгиев. Моята молба към вас е да разкажете малко повече за дипломатическата си кариера, малко повече информация за вас. I was born in 1954 in Düsseldorf, and I started my diplomatic career in 1981 at the Foreign Office after I had studied law in Bonn, a bit in Strasbourg, a bit in London, and my first foreign posting was Moscow in the early 80s. Роден съм 1954 година. През 1981 година завърших право. Моето първо назначение като дипломат беше в Бон, след това в Лондон, на по-ниско ниво. А първото ми назначение на по-висока длъжност беше в Москва. I had terms in Africa, where I was the young man deputy head of mission in Bamako in Mali. Africa. Също така имам и стаж в Африка. Бях младши помощник в посолство в Бали. I used to be the spokesman of the German embassy in Washington DC for 5 years. Работил съм 5 години в посолството, немското посолство в Вашингтон. I had another term in Moscow as deputy head of mission. Имаме още един период на служба, така да се каже, в Москва, като заместник, водещ на мисията. I served as ambassador in Azerbaijan and Prague, and I arrived here in 2014 in the summer. Преди да пристигна тук 2014 година в София, бях в Прага. And in my terms at headquarters, most of my time I spent in the economics division and department of the foreign ministry. Преди това, преди моята активна дейност като посланник, аз съм прекарал по-голямата част от моето време в икономическия отдел на външно министерство. That's it, shortly. Това е накратко. Посланник Лингеман, поздравявам ви за това, че сте гост в нашия град. Изключително се радваме, че човек от вашето положение, с вашата позиция ви удостоява с честа да бъдете в този град. Казвам се Саркис Саркисян и съм студент, изучавам политически науки в град Търново. Вярвам, че богатият ви опит ще ви даде възможност да отговорите на въпросите, които сега ще ви задам, тъй като те са от изключително значение за бъдещето, може би, на европейската сигурност. Бих искал да цитирам някои високопоставени фигури в Европейския съюз, които се изказват с отношение на въпроса с мигрантската криза. Вице-президентът на Европейската централна банка миналата година в Reuters изказа следното становище. Цитирам, той каза, че Европейския съюз и Европа извършват демографско самоубийство и че за да се реши проблемът с демографската криза в Европейския съюз е необходимо ние да гледаме европейците като възможност тези мигранти да бъдат
интегрирани и да ги използваме като работна ръка, за да можем да осигурим в бъдеще време пенсиите на нашите родители. На същото мнение е и Зигмар Габриел, който вие знам, че го познавате вероятно. Той е вице-канцлер и министър на икономиката на Германия. Същата позиция защитава и Йошка Фишер, който също е вице-премиер и бивш министър на външните работи на Германия. Въпросът ми към вас е: подкрепяте ли, че Европейския съюз е необходимо да интегрира тези мигранти? Можете ли да кажете, че те не представляват заплаха за европейската сигурност? Преди около седмица канцлерът на Германия, вашият канцлер, излезе с позиция, че тези мигранти ще бъдат върнати по родните си места след края на Ислямска държава и след кризата в Сирия. Как ще стане това, след като има документирани факти, че много голяма част от тази маса, която е над 1 милион в момента в Германия, са хора, които нямат документи? Как ще ги върнете обратно в родните места, след като вие не знаете къде са те? И последният ми трети въпрос е: какво е вашето мнение по отношение на Вишеградската четворка, която в момента се образува и разширява? Както знаете, Виктор Орбан беше тук в България наскоро. Мислите ли, че Германия може да тушира това напрежение между източна и западна Европа в момента? Yeah, thank you. That was a very intensively prepared question. Благодарението, както се разбра, са много интензивно подготвени въпроси. And it probably is one of the questions that I had in mind when I said I may not be able to give you an answer to everything. Може би част от вашите въпроси са именно тези, за които споменах, че няма да мога напълно да дам отговор. Because if we had answers to those questions, the problems would be solved. Защото вие самите имате отговори на част от тези въпроси и знаете кои проблеми биха могли да се решат и кои не. I think it is important to see that the crisis of the refugees is not a German problem, it's a European problem. Аз мисля, че важното тук да се отбележи, да се разбере, че кризата с бежанците не е проблем на Германия, това е проблем на Европа. And those people who come from Syria, they are refugees from war, and they come to us to look for protection. Тези бежанци, тези хора, които идват при нас от Сирия, трябва да се разбере, че това са бежанци от войната. И това трябва да бъде подчертано. We're talking about large numbers here. Говорим за голям брой хора. The danger in talking about numbers is that we may not forget. We're not talking about numbers, we're talking about people. Когато говорим за числа обаче и за брой хора, има опасност да забравим по-важното нещо, че става въпрос не за бройка, а за хора. So indeed, you mentioned the need of integration, and this is right. To integrate refugees is an enormous task. It's a challenge for all our societies that we have to deal with. Вие споменахте проблема с интеграцията, интегрирането на бежанците. Да, това е така. Това е огромна задача и предизвикателство за всички нас. Integration means teachers for children. They need education. We need teachers also for adults so that they learn our languages. We need housing for the refugees. They cannot stay for long in the refugee quarters. And in the end, when they have their asylum status, we need jobs for them. На първо място имаме нужда от учители. Учители както за младите деца, така и за възрастните, защото и те трябва да учат нашия език. На следващото място, ние трябва да имаме къде да ги настаним тези хора. И не на последно място, след като те вече имат статут в нашата държава, трябва да можем и да им плащаме. So this is
task for our societies. Това е задачата за нашите общества. And there we expect as Germans some solidarity also from our other EU partners. И ние като германци очакваме известна солидарност от всички други членки на Европейския съюз. But there are other aspects as well. We have to support the refugees also in areas like Turkey and other regions where there are large camps for refugees. Но има и други аспекти на проблема. Ние трябва да подкрепяме не само емигранти в Германия, но и такива в Турция и в други региони на света. And this is the most difficult task of all. We have to look at the roots of the problems, and we need to find diplomatic approaches and solutions to solve those problems. I'm thinking of Syria, for example. И най-важната задача е, че ние трябва да разберем корените на проблема, да се опитаме да намерим дипломатически подходи и решения за това какво става в Сирия, откъде тръгват бежанците. You mentioned the aspect of security. Вие споменахте и аспекта на сигурността. One topic that is being discussed among EU members is, of course, to protecting the foreign borders of the EU. Един от въпросите, който се обсъжда сред страните членки на Европейския съюз, е защитата на границите. And here I may take this opportunity to mention the efforts the Bulgarian government undertakes in this aspect. Не успя да засегна този въпрос, но сега имам възможност относно това, което българското правителство прави за защита на границите си. Better control of our borders, outer borders, is also a prerequisite to make sure that refugees who enter the European Union can be registered and identified. Защото един от проблемите на така наречените външни граници на Европейския съюз е, когато мигрантите могат да влязат в Европейския съюз, те трябва да докажат, че са влезли, т.е. да бъдат чекирани, така да се каже, при преминаването на границите, както трябва. So, in the end, I always have been an optimist as far as the European Union is concerned. Що се отнася до Европейския съюз, аз винаги съм бил и съм оптимист. And I very much hope that this optimism will prevail. Не съм сигурен доколко този оптимизъм ще продължи. We can learn from the past, and the European Union from every crisis came out stronger than before. Но това, което можем да научим от Европейския съюз е, че ние сме излизали винаги по-силни от всякаква криза. От всяка криза. So that is what my personal wish is. Това е и мое лично желание и пожелание. Thank you. Благодаря. Здравейте, аз съм Александър Серег, извинявам се за моя български. Говоря за грешки. Can speak Russian. English or Russian, no problem. So, since, as you mentioned, you have been to many countries and visited different cities. Споменахте, че сте били в много държави, сте посетили много места. What do you think can be a locomotive of economy in Varna except tourism? Какво мислите ще бъде важно за икономиката на Варна, освен туризма? Какво може да бъде локомотив на икономика? Какво може да развие икономика на Варна? And the second question, втори въпрос. Така ще ми помогнеш много. Да, as you mentioned, there are German companies that are investing in Bulgaria, and you know, but in Varna it's mainly retailers like Lidl and you know, and etc. And what is the necessary condition for German investors to invest in Varna, not only in retailers or service, but also in production? That Bulgarian people and other people will
Okay, thank you very much for... Последният въпрос беше, че инвеститорите трябва да инвестират не само в производство на дребно, както основно се случва във Варна региона, а в търговията и производство на дребно, а трябва производство на едро. Накратко резюмирам въпрос. Да, какво е необходимо условие, какво не стига? Yeah, thank you very much for your question, and thank you even more for the trust you have in me and the confidence, because I just arrived at 3:30 this afternoon in Varna, and after only a couple of hours it would be kind of preposterous to give advice what you could do here in Varna to improve investments and to attract investors. Благодаря за въпросите и за вашето доверие към мен. Аз споделих, че съм днес тук във Варна на посещение и за един ден много бързо ще бъде, ако мога да ви дам отговор на вашите въпроси. So, what I could say in general terms, and this does not just apply to Varna, but those are general terms for investors. What do they look at? They look at first, is there a stable political situation in the country? This is one aspect. Това, което търсят инвеститорите по принцип, условията, които търсят, на първо място е стабилна политическа система, ситуация в страната. When investors want to make money, that's why they invest. So they look at the tax situation, they look at the wages and the cost of workforce. Знаете, че всеки инвеститор желае целта му е да прави пари. Така че следващото, което търси е степента, нормата на данъчната система и степента на качество и квалификация на работната ръка. Another very important factor is, are there enough qualified people who could work in my area? Следващия важен въпрос е, има ли налични достатъчно на брой и квалифицирани хора, които да работят в моята област? And one aspect that is sometimes largely underestimated is the rule of law. Is there an independent judicial system that you can rely on? И още един аспект, който много често се недооценява, това е върховенството на закона и спазването на закона. So those are the general factors. Това са, общо казано, важните фактори. As far as Varna is concerned, I had a very good talk with the mayor today. Що се отнася до Варна, аз днес имах много добър, важен разговор с кмета на Варна. And he elaborated on ideas what could be done here in Varna. He was talking about the expansion of the kind of tourism you have here, to have some different types of tourism like golfing combined with cultural tourism. Това, което той подробно ми разясни и обясни и коментирахме е как може да се разширят формите на туризъм, които се практикува във Варна. Културния, археологическия и така нататък. He was talking about plans about the harbor here in Varna. Той говори за плановете за разширяване и промяна на пристанище Варна. But as I said at the beginning of my remarks, I don't feel to be in a position to give advice after only a couple of hours. Но наистина аз не мога да бъда в позиция на съветник за няколко часа, бидейки във консултант. Как Германия може да помогне на България за установяване на върховенството на закона? Има ли възможност? Well, Germany, like Bulgaria, is a member of the European Union. When Bulgaria accessed the European Union, it agreed on a cooperation and verification mechanism. България, както и Германия, ние сме членки на Европейския съюз. Когато България беше приета за членка на Европейския съюз, тя прие основните положения за върховенство на закона и всичко друго, което си го знаем. And this is about establishing the rule of law, the judicial system. This is about fight against corruption. This is about fight against organized crime. Това включва всичко, за което говорим. Върховенство на закона,
борба срещу корупцията, борба срещу организираната престъпност и така нататък. And the CVM analyzes year by year where Bulgaria stands and gives recommendations to the Bulgarian government. И Европейския съюз и Европейската комисия, знаете, всички органи, които наблюдават и извършват мониторинг на спазването на тези основни положения, те всяка година правят доклад, в който дават препоръки към българското правителство. And the European Union and Germany, as a member of the European Union, is prepared to help, to give advice. Европейския съюз като цяло и в частност Германия като член на Европейския съюз са готови да предоставят консултации, съвети, препоръки. There's already a well-established cooperation in certain areas between the Free State of Bavaria and Bulgaria. In all sectors. Sorry? In all sectors. In certain sectors of В някои сектори вече имат двустранни спогодби за предоставяне на помощ и консултации. But in the end, it is a job and a task for Bulgaria, for the Bulgarian government, for the Bulgarian parliament. Но в края на краищата това е задачата на България, на българското правителство и на българския парламент. And then it's not just about the law, it's about application of the law. Разбира се, не става въпрос само за закона, законодателството като такова, а за тяхното приложение. So then it's all up to people to take the law into their hands and act according to the law. Тоест, задачата, така да се каже, е на хората да отчетат, да приемат закона, да го спазват и да го прилагат. We have close exchange of views on the political level. Ние разменяме близки гледни точки на различни политически нива. Only last Friday, our Minister of State, the Foreign Ministry, responsible for European affairs, had a meeting with your Prime Minister and your Deputy Prime Minister. Миналата седмица нашия министър, който отговаря за европейските дела в Европейския съюз в Германия, имаше среща с вашия премиер и с вашия външен министър. So we have a continuous dialogue on a political level. Има непрекъснат диалог на политическо равнище. And we have an exchange of experts. Има също така и обмяна на експерти. And we are prepared to help in the framework of the European Union on a bilateral basis where this is possible and wanted. Когато има необходимост и когато има желание за помощ, ние сме готови да предоставяме на двустранна основа такава помощ и консултация, експертиза. But we are sovereign partners on an equal level in the European Union. Но ние сме суверенни членки на Европейския съюз и сме равнопоставени. On that one, we have obligations and then we have to fulfill them. Имаме задължения и двете държави и трябва да си ги изпълняваме. I think what I could say at that point is it is not just in the interest of the European partners or Europe to establish those rules and what is being recommended in the CVM. I think it's furthermore in the interest of Bulgaria. It's in the interest of the Bulgarian economy. It's in the interest of especially the young people in Bulgaria that they have a reliable system here they can trust. Но мисля, че е важно да има в България стабилна, надежна система не само за европейските партньори, не само за Европа като цяло, а за младите хора, за икономиката на България, да има спазване на законите на правилата, върховенството на закона и всички тези неща. The CVM has highlighted that there has been progress. Има прогрес, той беше подчертан. And it also has highlighted what should be done. Но също така беше подчертано и какво би трябвало да се направи още. Thank you. Ще се възползвам от привилегията, че съм водещ да задам един въпрос, а това ще ви дам думата и на вас, имаме още малко време. Господин посланник, вие засегнахте темата за образованието, така наречената двойна образователна система, професионално образование, dual vocational system в Германия.
Бих ви помолил да дадете малко повече информация за това как функционира тя, още повече, че си предложихте помощта като държава и нас. А защо е важна тя? Съвсем наскоро имаше една публикация, един доклад на УНИЦЕФ за България, който казва, че около 20% от българските младежи попадат в категорията на хора, които нито ходят на училище, нито посещават професионално образование, нито работят. Това са младежите на възраст между 17 и 28 години. Активна възраст, когато те трябва и да са в някаква форма на образование и да работят. Но те не са. Мислите ли, че тази система, за която вие говорите, би могла да реши този проблем по някакъв начин за България? Разкажете ми за нея, може би ще ми е полезна. Well, the dual educational system or vocational system we have in Germany lays the ground that the way the German economy is structured can succeed. Most of the German companies, the backbone of German economy, are smaller and medium-sized companies. Нашата система, така наречената двойно образователна или за професионално обучение, която имаме в Германия, има един фундамент, който, така да се каже, предполага и предпоставя успеха на нашата система. А именно, че в Германия основната част от фирмите са малки, така наречените малки средни предприятия, които са гръбнака на нашата икономика. They're relatively small, but they specialize in their products and many of them become world market leaders. Те са сравнително малки, но всяка едно от тях е специализирана силно в своя сегмент на работа, на производство, на услуги и така нататък. И така те стават лидери на пазара. When I was ambassador to Prague, I was invited to a small city called Schwäbisch Hall to make a presentation about business opportunities in the Czech Republic. Когато бях посланик в Прага, бях поканен в един малък град, Шведиш Хале, да говоря по тая тема. I was told I was going to meet with world market leaders there. И аз мислех и им казах, че искам да се срещна с лидери, световни лидери в този малък град. So I thought, well, Schwäbisch Hall, small town, will not be a very big meeting probably. Това е малък град, наистина. Те може би нямат големи проблеми с образованието, с реализацията, а може би имат. But I met with 66 representatives from small and medium-sized countries, all being world market leaders from Schwäbisch Hall. Но присъстваха 66 представители на малки и средни предприятия. Всички те до един бяха лидери в своя сектор и сегмент на пазара. And what they need is qualified young people who are not engineers or lawyers or economists. They need people who are trained in their special field of vocation, who can work with handicraft, with machinery and produce things. Всички тези фирми, за които говоря, те нямаха нужда от квалифициран персонал на високо ниво. Примерно инженери, адвокати, юристи, икономисти. Те имаха нужда от тясно специализирани и обучени хора, занаяти, които да работят с машини и да произвеждат нещо, дадената продукция. And the dual vocational education works like that. After school, young people sign a contract with a company for their vocational training. Това, което ние правим в Германия в тази насока е, след завършване на средно образование на училище, децата подписват договор с дадените фирми за така нареченото професионално обучение. At the same time, they continue going to school. В същото време те продължават да ходят на училище, да се дообразоват, They spend half their time at school and half their time training on the job. Като прекарват половината от това допълнително обучение в училище и половината в практика в фирмите.
depending on the profession, and on the average that takes about 3 years. В зависимост от професията, това допълнително образование може да отнеме до 3 години. Then you take an exam. След това те полагат изпит. And the content of the exam is not defined by the state, apart from school, of course, but the practical exam, what you need to know, is not defined by the state, but by the business organizations in which those companies are organized. Но изпита, който те полагат, има две части. Теоретичната, разбира се обобщава, задава от училището, което те посещават, но практическата част, изпита, въпросника се задава от фирмите, в които те провеждат своята практика. The advantage of the system is that the exams are permanently advancing and developing and are permanently at the height of technological development. Предимството на тази система е, че тези изпити, които децата полагат, са абсолютно съвременни. Те са свързани с високите технологии, иновациите и всички тези неща, които се случват в момента. За да се постигне всичко това, обаче имате нужда от няколко фактора. First of all, companies must be prepared to train young people. На първо място, тези фирми, които приемащите компании за практиката на тези деца, трябва да бъдат подготвени да предоставят добро обучение. Second, parents must be prepared to allow their children to apply for such a vocational training. На второ място, родителите на децата също трябва да бъдат подготвени, готови да предоставят, така да се каже, децата си за това допълнително професионално обучение. And in a country where you have more free places at the universities for students than you have pupils leaving school by the end of the year, this is a challenge. В нашата държава, бидейки такава, че има много свободни места в университетите, много повече свободни места в университетите, отколкото завършващите средно образование. Този факт е предизвикателство за Германия. Then the state must be prepared to delegate the definition of the content of what is being examined to those who know better, which is the industrial corporations. И накрая държавата трябва да бъде готова да делегира процент от тези, които са положили изпити и са с добри оценки и показатели, да ги предоставят тези завършващи на най-добрите фирми, които са кооперациите, консорциумите, големите сдружения. And these industrial corporations have existed in Germany for decades and hundreds of years. А тези кооперации или кооперативи, да ги наречем, които съществуват в Германия, те съществуват дори от столетия, не само от десетилетия след Втората световна. So this is a system that has grown over the centuries. Тоест, това наистина е система, която се е разраснала и развила за столетия. That is why you cannot transfer this way of training one-to-one to another country. Затова казах, че не може тази наша система на професионално обучение да бъде прехвърлена едно към едно просто в друга държава. But what you can do is find practical cooperation between companies, between schools. Но това, което можете да направите, е да намерите практическо сътрудничество между фирми, между бизнеса и между училищата. And start projects to show that it can work. We do this, German company near Plovdiv is doing this, for example. И ние можем да помогнем, защото близко до Пловдив имаме един такъв център, където на практика показваме това сътрудничество между училищи, фирми и бизнес. And the Bulgarian government also is on its way to introduce a dual educational system, but I see it's not an easy task if you do not have the same structures as we have the privilege to have in Germany. България, знам, вече е на път да прилага тази двойна образователна система. Това не е лесна задача, особено когато нямате изградените структури, както ги имаме ние в Германия. A lot of talks about this system
representatives from the Bulgarian government. And I always begin those discussions by defining what are we talking about here. Аз имам много разговори, провеждам с представители на българското правителство относно двойната образователна система и той, за която става дума. Винаги започвам моите разговори и дискусии с тях с въпроса: за какво става дума? Какво искаме да направим? Often the partners I talk to have in mind to have a more practice-oriented studies at the university. But this is not what we understand about dual vocational system. И те ми казват, че имат предвид повече практическа насочност в университетите. А аз им казвам, че не това имам предвид. Това не е целта на двойно образователната система в Германия. So practical education at university is also important, but this is something else. Университетите и практиката на студентите също е важен въпрос, но това е нещо друго. I'll start boring you, so maybe Започвам, виждам да ви досаждам, така че ще спра с коментарите. Благодаря ви. Давам думата на следващия участник. Ваше превъзходителство, имам два въпроса към вас. Първият е свързан с посещението преди няколко дни на канцлера Меркел в Турция. Имате ли информация за това, каква беше целта на посещението и какви са резултатите от него? Защото в медийно пространство не излезе нищо като информация. Вторият въпрос се отнася до това, че вие като човек с опит и познавач на Русия, бихте ли посъветвали как можем да противодействаме на хибридния натиск на Русия върху България, който се засили? At that point, I would like to remember that I'm just bilateral ambassador to Bulgaria. So I don't think it's my task to comment on either Russia or Turkey publicly. But coming back to your question concerning the Chancellor, of course it's what I tried to explain when I answered the question to the refugee crisis. There are several areas in which we have to act, and one is, of course, is through foreign policy and diplomacy to talk to those who are also affected and who play an important role in solving this crisis, and Turkey is a key partner in this aspect. So that is why it is important to have this political dialogue at the highest possible level. Аз като посланик в България бих искал да се съсредоточа, така да се каже, върху моята работа в България. Не бих искал да коментирам моята работа в Русия или въпросите за Турция. Но все пак на вашия въпрос бих казал, относно посещението на канцлера Меркел, бих казал следното. Целта на посещението беше няколко области, тъй като външната политика и дипломацията в такъв момент на мигрантска бежанска криза са много важни, защото това е политически аспект, да се говори на дипломатично и политическо ниво. Това беше една от задачите. Another very important aspect that I would underline here is that Bulgaria is a partner in NATO and in the EU. Друг важен аспект тук е, че България, знаете, е партньор както в НАТО, така и в Европейския съюз. And an active commitment to the EU and its values is of the utmost importance, not just for Bulgaria, but for the EU. И едно активно участие и съпричастност към ценностите и въобще към Европейския съюз е важен въпрос не само за Германия, но за целия Европейски съюз. И не само за България, но за целия Европейски съюз. I don't want to repeat myself, but if Bulgarian government succeeds in changing certain conditions here in the country and it's working on it, then there's a good chance that more foreign investors come to Bulgaria, then there's a good chance that there is a better economic development in the country, then there's a good chance also for young people to stay here and not to look for their future careers abroad.
Това, което искам да кажа, без да се повтаряме, че ако българското правителство успее да промени известни условия и обстоятелства в България, това ще даде добър шанс както на чуждестранните инвеститори, които търсят съответните неща, за които казах, но и на младите хора, които ще останат в България, няма да търсят свой шанс за граница. I think that majority of you speak English, so no problem to say a couple of words. I think that Мисля, че повечето от вас говорите английски, така че ще кажа няколко думи на английски. Смятам, че Германия и България не сме равнопоставени. България е втори клас членка. Ако искаме да се изравним... На български или на английски ще кажа? Не ми пречи просто да знам къде да остана. I'll ask him whether he will speak in English or yeah, it's not a problem for me, just to know where actually I stay. We have a choice. Within a couple of years, the European Union have to make strong unification of law in the first place, energy, foreign policy, or this union will collapse. Европейския съюз трябва да направи няколко важни стъпки в следващите години в областта на законодателството, върховенството на закона, енергийния сектор и така нататък. Ако не ги направи тези стъпки, той предстои му разпадане. Не така? I don't take this as a question. Това не го приех за въпрос. But I still, if you may, if you allow me, contradict certain. Но ако ми позволите, ще коментирам. I do not believe that the European Union is going to collapse. Аз не вярвам, че Европейския съюз ще се разпадне. We have a lot in common. And the way the European Union works, we have 28 members. Ние сме 28 членки, знаете ли начинът, по който работи Европейския съюз? And sitting in Brussels in the respective fora, everybody has one voice. Всеки служител, който работи в Брюксел в собствената си среда, така да се каже, има свое мнение. Собствена среда. And if you look at the personalities who decisively shaped the European Union as it is today, you see many very prominent names from relatively small member states, like Luxembourg, for example. Ако разгледате отблизко имената, великите, така да се каже, личности, които са били в основата на изграждането на Европейския съюз и в неговото развитие, ще забележите много известни имена от малки държави, например от Люксембург. So this is not about the size of countries, but about their commitment to the Тоест, става въпрос не за големината на държавата членка, а за съпричастността. And here I'm very encouraged by the fact that, at least it is my experience, especially young people here are very enthusiastic about the European Union. Това е мое лично мнение, което ще споделя. Това е мое лично мнение. Аз се радвам много на ентусиазма на младите хора, който забелязвам сред младежите в България. And that may be why, that is why, because young people are those who profit the most. You can travel free, you have the Erasmus program that allows you to study abroad in other European member states. You can pass the borders without visa. Most of the European countries, you can use the same currency, and this is something we have become very used to. But emotionally, I think this is a point that is very important, and this is one of the aspects why especially young people are so positive and enthusiastic about the EU. I may be wrong. Може би бъркам отзад напред казвам, но това, което аз забелязвам и което казах за младите хора е, становището ми се гради на следните аргументи.
Младите най-много пътуват, могат да използват членство в Европейския съюз. Те могат студентите да ползват различни обменни начала по програмата Еразъм. Не се изискват визи. Може би ние другите сме свикнали вече на тези придобивки, да го наречем, но от емоционална гледна точка това е важно. Пак казвам, може би бъркам. Наближаваме края, но все пак ако някой гори от желание да си зададе последния въпрос, имаме минутка две време. Даваме думата и с това приключваме. Благодаря за лекцията. Кои са трите предизвикателства пред Германия в следващите 5 години и трите предизвикателства пред Европейския съюз в следващите 5 години? Which are the challenges in front of Germany in the next 5 years? European Union in the next 5 years. Why 3? Sorry? Because I know that you will say that the one is the immigration and the other one is something else, so I'd like to hear the third one. Well, we have several. I mentioned also the situation in Greece, which is also a challenge. Не става въпрос само за мигрантската криза, той казва, господин посланника, и за ситуацията в Гърция. But if you allow me to be philosophical at the end of this presentation, every challenge is also a chance, and I think we have to take those chances. Но ако погледнем философски след моята презентация, трябва да бъдем малко философи в края на краищата, въпросите не са само до предизвикателства и до шансовете. А ние трябва да се възползваме от шансовете, защото ги има. Искам да благодаря на посланник Лингеман за участието, за презентацията, за възможността да отговори на вашите въпроси. Благодаря на вас, аудиторията на нашата презентация и на нашата среща днес. Чувствайте се поканени в аванс за следващите наши събития, които предстоят много скоро. Водим активни преговори с други видни български личности, български този път. Следете ни в интернет и до скоро. Благодаря ви. Let me thank you for your interest, for your questions. I, as usual, learned a lot about the questions, and if there is a one or other dissenting opinion, that's the rule of the game. And thank you again for coming and showing interest in my presentation. And I'm very happy to have had the opportunity to talk to you, and we can continue this now later outside. Thank you. Благодаря ви, че дойдохте. Ако мога да обясня, това е нещо важно след правилата на играта. Благодаря. Thank you very much. It was not an easy job. Желаете ли хляб? Като имаме различни... Идем много чаши. Какво това? Пушен шоколад ли? Да. Thank you.
Right.